Грама си джипка. Оба! Ай, свирите тук са при мен днеска. Дали? Ай, заводи една хубава дирка надолу. Тук надолу наши. Ето пътя към Триград. Мале! Който може да се изправиш, ако искаш, не е проблем. Снимки направите. Имайте с... Да снимам всичко. Знаеш, виж ливатките как са на тераски отдолу. Да. Много е красиво. Това е от дълго години изработка до едно и също място. Ние нямаме такива големи декари земи. А те са терасирани, да? Интересирани са, защото дълго години... Ай, тук малко неравно си по платното за движение. Няма. Екстра е. Офроуд. Така ще. После имаш. Знаеш, камънчета... Опа! Сечено! То не може да го прескочиме. Аз ще завие. Ири, че може. Ири, аз се... Знаеш си ги пътечките тук? Да. Здравей! Кажи, приятел! Тук напряко минахме. Чакайте, Италия! Сега, колега капитан, добре ли си? О, екстра! Малко екипчето. Сега тук, налево. Готов съм винаги аз. Не ме питай, аз съм предвъсък. Така. Аз не съм си малко. Не, сега не съм. Гледай каква красота. Нашите млади, когато другата година има вода вътре, че шпичка. Колко пъти тук. Вижда ли смене хора, взима бариера и си му показва. Не върви. Мари, удра се. Тук нагоре са вървичи към другите дестинации. А кои бяха другите дестинации? Погоре ще ви кажа. Чирски езера, Мечия връх. Мечи връх. Чамла, изостаналото село. Чамла. Там трябва да отидем, да. Най-високото изостанало село. Чамла. Чирски езера. Пияната гора също. А до Чамла колко време? Отдолу? Отдолу някъде 40 минути. 40 минути. Значи не е кой знае колко. Гълъб на... Взете ли си?
Да има за животните. Ти не гледаш? Давай! Пуска! Тука мога да викате! Пуска! Питане тука ли си? Чай, че не можа да се задържа. Ай, тука! Да. Той се го да... големите кучета. Ама си не лига! Здрасти на вас! Тука и кучета! Тука нарочен гледат по-яки кучета, защото имаме мечки. Дай да са и по... Айде ни след Петър Попангалов. Не се изпуска, ние ще се скачаме. Само вратичката не изпустим. Робко е къде бъде. Колчета мога да питки мила скоростта. Опа! Влизането е забранено. От лявата страна върви по границата на един резерват. Може би един от най-големите резервати в България. Как се казва? Резервата се казва Казаните. Казаните, да, го чувал съм. Така, опа ли? Казаните, пред нас има едно селце Мугла. Мугла, да. То там е и резервата. Значи от цялата страна какви ли животни нямат? Зайци, вълци, мечки, еленки, сърнички, диви кози, диви прасета. Всичко. Даже и тук там са виждали слонове. А патели? Добре. Патели няма. Това беше между другото, значи ми слушат. Да. Някой ходили викат там от другия край са. Да. Значи резервата се казва Казаните. Там до селцето Мугла. Това не е най-дългата дестинация, където караме туристи. Да. Там имаме 3 купателни водопада. От скалата, където е паднал, образува вид на големи мигьолове, вид на Казани. И оттам носи името Казани. Ясно. И там се върви вече половин час почивка, такова, половин час пешачка и половин час се връщаш обратно. Защото по скала се качва до деревца. Това ми е най-дългата дестинация. И 7-8-10 години с дядото и таткото идвахме тук с магари или буре. Когато да имаш, трябва да си богат. Тук изкарахме по 1-2 седмици. Малките деца караме, овцете, дядото, таткото доят. И долната колипа 3 големи бучви. Тук се биеше млякото, масло, сирене, извара, всичко тук се правиш. Да. И тогава, като слизахме, дядото сиренето правише малки купчини. Объркваше го с изварата, осоля го и топтеше го вътре в кожа. Тогава съм ял битовото сирене от кожа. Втория етаж имаме фризьорски салони. Острижки правят. Марио, я направи пак има на пиканови. Моя поглед. Брех, това бълчи камък много висок бе. Не мога да стигнем още. Още малко, половината стояла. Абе, не стане половината, а по-малко стояла. Айде на асфалта си. Пак обърка.
следващия път. А чакаме него. Да. Има още нагоре. Знаеш, през комунистическо време това всичко се сееше с картофи. Чак толкова Тогава се нависоко. ореше с смолоне. Нямаше трактори. И много късно дойдоха. Как се качвали до тук толкова нависоко и толкова път? Значи тогава картофите с коне караха. Патриката на сана. Няма кой да ти тегне тук каруца. Имаме много такова ние наши. Където гори по Печия връзка твърдит, там имаме много такова. Обработаема земя, където сеехме на времето. Сега всичко ни вади от нас. Ръпа ни иска. Преди пандемията тук правихме събор на върха. Тогава дето хора с гаски. На тая поляка правихме събор наш. Музиката на 9 ракета, на 10 не мога да се напие. Ето това, че е камък, но тук имаме една хубава клетка. Искам да го видите надолу. Да. Не е виждал как се вижда. Не е селото как се вижда. А виж колко години стана години. Днеска ни бачка барманката е болна. И решихме отдолу да правим около пътя вече. Това беше нашето.